На терен 3 едноминутно мълчание в памет на жертвите от катастрофата вчера в България. 15 души загинаха при тежка автобусна катастрофа. Ще почетем преди началото на вторите двобой с едноминутно мълчание жертвите от тази тежка катастрофа. Много мокро, дживакът. Много дживакът. Гол за отбора на Red Bull Salzburg. 1-0 from Salzburg. Пак, пак! Браво! Браво, Денка! Браво, е! Браво, е! Хайде! Браво, е! Стига, бе! Стига, бе! Ето, ето! Браво, е! Вътре, вътре! Браво! Браво, момчета! Гол, е! Гол, бе! Кой му дигна? Как е, бе? Ти как ти няма там, бе? Имаш ли бе? Те уния там да кажа, това на линията къде беше? Абе, спорно! Ми, те от тук не го видим сега, аз те молим. Да. То беше на линията. Това идеята. Обърна се, видя нещо, завъртя се там. От тук не може да видя. Те и линия няма. Мали, джвака всичко е мук. А ти кам се, но ето няма и линия да видиш. Браво е! Браво е, табаче! Айде, вкарваш! Няма нищо, няма нищо. Гляди, че беше по-добри, бе. Абе, ще видим, сега ще... И в началото, ама че... Играят много по-добре. Ето трябва първо смена на прега. Тук ми ще мога ги вадат, предполагам, че влизат и влизат. Ама има проблем. А, табак, право! Дай, крити! Е, Крин, завъртият ти студър, бе! Дай, бас, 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 бас! Дай, бас, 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 бас! Нищо! Да,
Нова бригада срещу Видин. Бригада победа срещу Видин с 1 на 0. 2-7. Ой, ветеран. Мокрый ветеран. Бах ти та, направо тук джвака бе. Те са ги поливали. Това беше много близо това начало. Това е това, че чу го избая го. Много буква бе, ма, му бе. Браво, бе, зам. Глеми, тие са 26-те, ма, знаеш. Виждаш ми, че са. Ми, моля, да. Виждаш ми, малко. Браво, Крис. Браво. Стяла буква. Да. Много заботят. Много заботят. Китана е два, о! Дай,
Дълго вратарчето е върху вратарчето. Демократа вратаря клина дрон. Добре, ходиш и се чуя. Добре. Той е помня. Добре, ми да. Попреди още го помня. Стопка не минаеш. Ай, пърчета на вратаря, скарай сила малко е! Hello! Hello! Браво, Иго, бе! Браво! Сега, поемете, бе! Добре, добре, хайде, хайде, че се! Ей, Гиго! Биго, там, Биго! Хайде, сега, Гиго, пута! Хайде, сега, да ни сладиша! Хоп! Центрально. Ей, какво не ще направи? С ръката обаче. Вади. Тук е този цивик си е по... Мимаш? Не, с ръката е така.